Ела, който и да си. С този цитат от древната поема на Мевляна Руми, лидерът на ДПС Ахмед Доган се обърна към избирателите в Момчилград. На митинг-концерт в центъра на града той обясни, че основите на съвременното тълкуване на толерантността са положени още преди 300 години. ДПС обаче предлага своя концепция за толерантност и търпимост и това е заедността. И християнин да си, и мюсюлманин да си. Не ме интересува какъв си, ела, защото аз имам нужда от тебе. Защото различието е предпоставка за собственото ми развитие, на нашата ценност. При нас е истината, при нас е светлината, при нас е свободата. И това е всъщност дълбокото разбиране на заедността. Когато имаш нужда от другия, потребност от различието, а не отрицание на другостта. Именно заедността е бацилът ДПС и никой не може да пречупи стремежа към свобода и по-широка толерантност, каза още Ахмед Доган.